Айше, разклатена от разделата си с Ферит, решава да потърси утеха и подкрепа от Корай. Тя му споделя болката си и объркването, през което преминава, а той не пропуска възможността да й напомни, че още от самото начало е предупреждавал да не се доверява напълно на комисаря. Думите му звучат едновременно като загриженост и като опит да заеме мястото на Ферит в живота й. В същото време Ферит е изцяло погълнат от тайната си мисия. Той прави опит да се сближи с бившата си приятелка, дъщерята на избягалия мафиот Шахин, надявайки се чрез нея да стигне до престъпника. Планът му обаче не се развива по очаквания начин. Жената категорично го отхвърля, заявявайки, че вече има друг човек до себе си, който я обича, и отказва дори да излезе с него на кафе. Ситуацията се усложнява още повече, когато Ферит вижда Айше и Корай заедно в кафене. Той не успява да прикрие раздразнението и ревността си, особено от факта, че Корай толкова бързо е заел мястото му до нея. Волкън по-късно го упреква, че не е казал истината на Айше, но Ферит остава убеден, че когато изпълни мисията си и залови Шахин, тя ще му прости всичко. Айше междувременно споделя на сестра си Наше, че връзката й с Ферит е приключила. Малко след това случайно дочува негов разговор, докато минава покрай кабинета му, което още повече засилва вътрешната и болка и объркване. Паралелно с това в отдалечена хижа напрежението между Яман и Нана достига своя връх. Той я държи вързана и се опитва да я принуди да приеме предложението му за брак. Нана първоначално категорично отказва и се заклева, че никога няма да стане негова съпруга. В крайна сметка обаче, за да му покаже, че не се страхува от него и да излезе от ситуацията, тя се съгласява на фиктивен брак. Двамата се връщат в имението и обявяват решението си да се оженят, което шокира всички. Кобила й остава безмълвен от изненада, а Нана обяснява, че това е единственият начин да получи защита. Акче започва да разпитва Яман за внезапната промяна в плановете му, а по-късно Нана й признава, че е била отвлечена и принудена да приеме. Новината разгневява Айнур, която се заклева да превърне живота на Нана в истински ад. За разлика от нея, Юсуф приема случващото се с огромна радост, за него това означава, че любимата му гувернантка ще остане завинаги в имението. Яман и Нана започват да подготвят сватбата и канят съответно Ферит и Панар на тържеството, като подчертават, че бракът няма да промени отношенията им. В същото време Нана изготвя списък с условия, при които е съгласна да сключи този фиктивен брак, но Акче успява да подслуша и научава съдържанието му. Епизодът завършва с Айше, която остава сама със своята болка. Тя не успява да приеме раздялата и продължава да страда, неспособна да се откъсне от чувствата си към Ферит, докато сълзите й показват колко дълбока е раната в сърцето й.